Други Благодаря и аз. Мерси. Продължаваме изключително интересния разговор с нашите гости днес, доктор Ангел Енчев и доктор Невен Енчев от Medline Clinic. Стигнахме до един много интересен момент. Споменахте вече тази операция за наднормено тегло. Кажете ми малко повече за нея. Има няколко техники за оперативни техники при наднормено тегло, които се използват. Една техника е, когато килограмите не са чак толкова много. Какво значи не чак толкова много? Има специални таблици, по които се изчислява, да, в зависимост от ръста, годините и килограмите. Аз не ги обичам, защото според тях трябва още даже да съм отгоре. Така ли? Да, не е ли време да се променят тези таблици? Мисля, че ние работим вече по променените таблици. Добре. Значи, този индекс, който се употребява между нас, в лекарско условие, се казва BMI или Body Mass Index. При един определен Body Mass Index се прилага една техника, при втори втората и при трети трета. Значи, когато килограмите не са чак толкова много, някъде от 7 до 15 килограма, може да се направи една техника, която е неоперативна, бихме казали по-точно, че е интервенция или поставянето на ендогастрален балон. Балон? Да, който изпълва стомаха и много по-бързо се засищаш. Тоест не изпитваш такова чувство за неситост. Да, по-бързо се засищаш. Всички техники имат горе-долу този принцип на действие. Вторият метод е оперативна техника. Поставянето на гастрален пръстен. Техниката, която се използва, е лапароскопска техника. Те се класифицират към така наречените one day surgery или еднодневна хирургия, безкръвни техники. Да. По начина, по който се прави премахването и на жлъчката и така нататък. Лапароскопски техники. Операцията трае някъде около 45 минути, максимум до час, рядко при по-тежки случаи. И след което пациентът се изписва на другия ден. Пак има за цел стесняване на стомаха, намаляване на обема и намаляване на обема на храната. И при вече много наднормени килограми, някъде 50 до 70 килограма, тогава се правят вече хирургични техники, които са оперативни техники и се използва техниката слив. Да. Или така наречената стомашен байпас. Това са други по-специални терминологии. Но всичко това се прави вече в България, от вашата клиника? Нашата клиника за първи път направи тази операция преди 3 години. Преди 2005 година на 27 май. На 27 май беше направена първата такава операция в България от нашия екип. Мога да допълня, сега е седмицата за борба с наднормено тегло. Обявено от Световната здравна организация и от Министерството на здравеопазването. Все повече такива сигнали трябва да има и от администрацията, която се занимава с здравето на хората. Ние направихме едно проучване по поръчка на Medline Clinic. Фондация Качество на живот направи едно проучване в Централен Южен регион за наднормените килограми. Установи се една много интересна, очаквана за нас много интересни статистически данни, които показаха следното. Най-голямата група, популация от хора с наднормени килограми, това са хората над 50 години. Хората над 50 години в около 56% са с наднормени килограми, превалиращо мъже. Да. Може би, защото нашето поколение все пак вече има някаква култура на хранене и движение, нали? Това е в подкрепа на факта, който изтъкнах преди малко, че в България мъжете са с повече наднормени килограми. Това са успели хора. Хора с висше образование. Има една интересна статистика, че малцинствените групи, ромите, нямат толкова много изразени наднормени килограми. Това не е ли генетично? Аз съм се чудила. Това е генетично. Аз съм готова да дойда в вашата клиника. Това е генетично. Мисълта ми беше, че нещата вървят прогресивно в лоша посока. Само когато минем и видим заведенията за бързо хранене колко са пълни. И то с деца. Предвижда се бум. Застанали пред компютрите, едящи снаксове, различни напитки, други бързи въглехидрати, които се изразходват, които много бързо ги засищат. Като казвате деца, има ли долна граница за пластичната естетична хирургия? Да. Има. За различните видове интервенции имат различни граници. Например, една ринопластика не може да бъде направена при дете... Това е на носа. На носа под 18 години. Защо?
Защото Ако това му създава голям комплекс и защото страда. костната структура и хрущялната структура на носа се оформят до завършика на пубертета. Растежа. Да, когато за децата, за момчетата е 20 години, за момичетата 18. Докато при отопластиката или пластичната хирургия за ушите, при клепнали уши, тогава долната граница за естетичната интервенция е 8 години. Така, че, доста по-рано може доста по-рано. Така че, защото тогава завършва развитието на ушната мида. Долната граница за аугментационна мамопластика, за оголемяване на гърдите с силиконови импланти е 19 години, 18-19 години. Всички интервенции имат своя възрастова граница и най-вече долна. Логика си има във всичко това. Разбира се. Коя е най-популярната корекция? В България? Да, в България. Защото във всяка държава са различни. Различно ли е? Ще ви кажа една сравнителна, ще ви кажа една статистика. В България 90% от операциите са оголемяване на бюст. Докато в Грузия 90% от естетичните операции са ринопластика. Намаляване на нос. Разбираемо е. Да. И те не случайно имат и много добри специалисти по ринопластика, които са обучавали най-вероятно в други държави. На второ място идват липосукцията за България. След това ринопластика, пак корекцията на носа, и след това вече всички други интервенции. Докато в Гърция не е оголемяването на бюста, а намаляването и повдигането на бюста. Така наречената редукционна мамопластика. Всеки му според проблемите. Да, точно така. Добре. Сега мислих си, че вашата медицина като че ли е от най-прогресивно развиващите се. С много бързи темпове. Това обаче не е ли свързано с поемането на големи рискове? Колко време е давността на изпробването един метод? Доколко е добре за човешкото здраве? Един метод, виж сега, нови методи вече почти не се предлагат, просто се усъвършенстват съществуващите. Така, например, да говорим за една интервенция, която е много дълбока позната, това е оголемяването на бюста. Оголемяване на бюста с силиконови импланти се прави от 52 години. Вече на всички е ясно, че силиконовата турбичка с силикон твърд за никого не е опасна. Това трябва да го кажем. Силиконовите импланти вече са изпробвани. Силикона, както и титана, са два материала, които са напълно съвместими с човешкият организъм. Няма алергии, няма отхвърляне. Тоест годините са го доказали. Годините са го доказали. Освен това, при интервенции за възстановяване на гърдата след злокачествени заболявания, пак се използват силиконови импланти. Значи това показва, че този материал е най-добрия за реконструктивната хирургия. Само да допълна, 20 години беше забранено използването на силиконови импланти в Съединените щати. Сещам се, че имаше такова нещо. И доказа се десетки, стотици опити върху всевъзможни доказани опити, няма да влизам в подробности, доказаха и в Съединените щати вече решено. Там процедурата е много тежка и се доказа, че няма отрицателен ефект или водиш до някакви неопластични или други процеси. Да. Тук нашите колеги много държат да питам какъв му е проблема на Майкъл Джексън. Защото той е един лош пример за нас. Проблема на Майкъл Джексън е, че са направени неколкократно пластика на носа, при която в един момент е премахнато малко повече от тъканите, която нарушава кръвоснабдяването. Минава се някаква граница, която... Трябва да знаем, че след като е опериран веднъж и втори път, вече кръвоснабдяването, което спомага за нормалното хранене на тъкането, следствие образуване на ръбцови, на ръбец, на белек, нарушава кръвоснабдяването и тогава изхемизира и това, което казах, че е паднал носа му, не е паднал носа му, просто една част от кожата по гърба на носа е некротизирала, след което се възстановили с някаква друга ламба. Но това е следствие на така наречения, има един синдром, който психолозите много добре, аз от него го научих, това е Мюлхаузен, или това непрекъснато влизане в тази процедура, непрекъснато нещо да подобряваш и още операции, и още операции. Вечно неудовлетвореност и непрекъснато правим на някакъв вид пластична операция. Това изисква друг тип лечение, предполагам, нали? Няма да го назоваваме, разбирате за какво става въпрос, но за моя радост аз нямам много такива пациенти, да ви кажа. Да, може би българина все пак е така по-консервативен, да. За добро или зло. Знам, че лекарите цял живот се учат. Имате ли свободно време все пак? Не.
Тогава много се радвам наистина, че отделихте за нас. Свободното време, което ни остава, го използваме за семейството. И то действително е много малко. Деца, дъщери, синове. Да, аз имам една дъщеричка, искам да я поздравя, да използвам ефира. Евгения. Много път се шегуваме, че сме кръстили на новия здравен министър. Така, да е жива и здрава и нейният чичо много и се радва, непрекъснато е гушка, когато има време. Да. Последен въпрос. Ще позволите ли те да си правят един ден пластични операции? Ако имат проблеми, да. Ако имат проблеми. Разбира се. Благодаря ви много, че бяхте наши гости. Искаше ми се още да продължи този разговор. Се надявам отново да се срещаме. Бъдете живи и здрави и вие. Аз